Здравейте, приятели, отново. Искам да ви покажа един ритуал, когато става въпрос. По карта Таро, когато излиза, че даден човек е урочасан, омагьосан, когато сърцето е разбито на дадена жена, когато сърцето е разбито на даден мъж, когато човек страда от най-малкото. Боже помоли, Боже покръсти, дет си слагам ръката, Господа си сложа милостта, Света Дево, Света Марио. Боже помоли, Боже покръсти, дет си слагам ръката, Господа си сложа милостта, Света Дево, Света Марио. Дори аз самата се оплача. В момента го правя за една жена и вие сами чувате за какво става въпрос. Много силно, много черна и много негативна енергия. Така. Показвам ви. Това е много силна магия, силно влияние, чуждо въздействие и не страда от Бог тази жена. Бог рога да ни даде, рога ще носим. Но когато човек не вижда изход, Господ не забавя. Бавено не забавя, но има неща, които Господ не ги праща. Ами страдаме от хора, от злоба, от магии. Хората са толкова разнообразни по света, че си нямате на представа един човек от злоба какво може да направи, от силна завист и от силна омраза.